広がる闇の中交わし合った革命のちぎり誰にも邪魔させるわけにはいかないからНяколко души ми пратихте едно кого нарека момче, ще обидя момчета. Кого нарека Сопол, ще обидя Сополите. Кого Убер нарека Лайно, ще обидя Лайната. Някакво човече, опа, чакай. Същество някакво не е човекоподобно. Някакво хюмне. Пърто изглеждаш така. Не съм гей, но искам да смуча пишка. Пишките изглеждат толкова сочни и вкусни, когато се замислиш. Само си представете как сърбате нагоре-надолу по топъл пулсиращ член, докато мъж, по-силен и по-голям от вас, ви потупва по главата и ви нарича добро момче. Аз съм напълно прав. Просто имам фетиш на пениса. Маняк, ти беш ли са? Позволих си да си направя жива реакция на тебе. Кушаря. Всичко в неговото видео е едитнато. Както може да видим, това е реалният ми профил. Лъжец! Сменил си описанието лъжец. 136 часа, Batman Arkham City, Son of the Forest. Това е фалшив профил. И коментарите, както виждате, няма нищо. Платил си му пари да си оправи коментари в канал. Фантазии. И нека отидем на неговия профил. Мистър Йо. Бре, това е референс към Walking Dead. 12 годишен. Това е към Walking Dead, шибаняк. Даже се е докснал сам. These are my children. This is my function. Защо английският ти акцент звучи като някакъв японец? Да, той малко кринч, няма да лъжа. Добре ли си? Отиваме надолу. Както очаквах, неразбираемо шизофренични коментари. Бе, много са добър на Team Fortress и ми правят комплименти. Нека да видим неговите ревюта. Охо. A-Course, Absolute Peak. Ага. Това е си тук. Абсолютен пик е. Ей, твоя бах тяка да те бъбгаза. Първо лице е интересно. Сък. Нещо си амбос. Наруто. Сък дикън баус. 44. Всеки има право на мнение. Аз съм прав! Аз съм прав! Ето това, аз дал. Ти го купи, ама аз го коментирах. Storm 4. Искам да кажа за това. Право на мнение. Certified Hood Classic Cat for the third game. Трета игра, лентяй безработен, само когато си намериш работа. Спряхме от 5:30. Няма ти четат безсмислените хейт коментари. Това ли е? Това е критика. Ego says enjoyable and unique, I even like it more than Dead by Daylight, also there's a god girl. Lie now. Чакай малко, ти не си ли във връзка, бе? Това беше като бях... Ще трябва да дадеш обяснение след. Това беше като бях десен педалче. Boss of this gym. Played for 20 minutes, it felt much longer and it felt like a drug trip, plus 99 social credit. Ти по принцип си на дръг тип. Шизофреник. Made me home. Да. Няма да коментирам. Gary Smooth, it's also I'm really enjoying For Honor, mostly because the character... Яп. Намери си работа, бе. It pains me to rate my favorite game ever with a negative... Яп. Вместо да пишеш негативни коментари в Steam, си намери работа, бе. Аз ще имам мрежи да те бав газа. Сега ще ви покажа, че също така е едитнал и моите ревюта. Само секунда. Ревю. Чакай. Like a Dragon Gaiden Damage. Няма коментари. Без Like a Dragon Arena of all time. Сменил си ги, защото те хвана време. Просто исках да дам позитивно ревю.
Devil May Cry 5, I'm the Storm is approaching, всеки му е ясно. Yakuza 0, very based. Просто пошаря педера без чувство на хубави игри. Mi няма работа. Fuck Yakuza 0. Metal Gear Phantom Pain, добра игра, препоръчвам. If you want to piss off the ghost, just call him Wape, работи потвърдено. Ако искате да ядосвате пошаря, просто го наречете безработен педал. DC, nice. Също още една добра игра, силно препоръчвам. Да, момчето ли. Нека прегледаме профила на пошаря. О, елна! За да видим за какво стана. О, елна! Както виждаме, основната тема на това видео, много умния и нескопосан рост, който той се опита да направи. Ами, това също. Той ме накара да го направя. Най-жалкият профил, предполагам, целият Митака БГ, Ком архив. Ти нещо не си наред. Чата вага, бе. Най-доброто решение, което съм взимал. Братле, цялото ти видео е как япваш за проклетия ти телефон с копчета. Това е идеята! Купваш, че реално се чувстваш по-добре. Вярно е! Реално не се чувстваш по-добре. Буквално се опитваш да кажеш, че не можеш да си вземеш нов телефон. Без да казваш, че не можеш да си вземеш нов телефон. малко война ми оправи живота. Връщам се на Бодо след обработката да кажа Duet, да ме да е хуя първо на първо, второ на второ. Наистина има много позитивни ментални ефекти, ако имаш телефон с копчета. Като цяло да имаш по-малко стимулиращи неща около себе си. Само това да кажа. Да копнеш с този факт и го изкарваш предимства. Имам 5 бона в джоба си, не ще ги изкарам. Нещата на смартфоните не си струват и само 20% като учене, работа и те Вярно ти струват. Братле, Факт. това, че ти не можеш да намериш нещо смислено, което да правиш с телефона си, а само гледаш брейнрот и гейски неща. Отново се включвам да си покажа ютуба, понеже той твърди, че аз не съм гледал смислени работи и не за какво да правя. Така, гледай сега. Видеоесет имаме за история, имаме олигофренски метал видеа. Иван Заров е страхотен, трябва да го гледаш. Имаме автентични хора, които говорят за автентични теми. Имаш християнски теми, имаш For Honor. Това не знам защо е тук, не мисля, че трябва е тук. Self-improvement, видеоесета, още видеоесета на Self-improvement. Това не мисля, че трябва е тук. Още християнски Небосклон. Гледай Небосклон, супер качествени видеа прави. Няма да съжаляваш, ще го гледаш Небосклон. Още това... не мисля, че ме без рабаджи, това не трябва. Тук не прави интерес. Брейнрод. Оригинална тема няма да лъжа. Това не ме интересува. И така, кейсо гледам понякога. И гледай сега. Ти казваш, че аз за какво да правя. Но както гледаш, аз имам толкова много неща, които има мисъл вкарана вътре, не е просто брейнрод. Сега ми обясни как човек, който не гледа такива неща, се очаква да има смислен for you page. Аз, човек, който гледа self-improvement и все подобни, имам това, но имам и брейнрод, имам и сравнителен брейнрод, имам... Сега ми обясни как човек, който не гледа self-improvement и що горе смислени работи, се очаква той да има. Каквото гледаш в интернет, 80% е буклук, просто 20% си струва, 80% не си. Бре, гледаш WWE, аз ми правя. Къде ми говориш за качествено съдържание? Варвара отива и в гората и Уникални влогове, гледай ги. пътуване до Крестовица. Абе, брат, ти постоянно ходиш някъде из гората, бе, ти наистина си някакъв клошар, бе, пате. Това е идеята е тъпхуй. Хора, които ходят и взимат храната с изтекал срок зад супермаркетите, защото е по-ефтино. Хора, виждате поста, когато един човек остане безработен и
не може да намери какво смислено да прави с живота си. Амин, я вярвам. Пушаря Амин. да почива. Final boss. Out. Почуй ми на кое бе това. Хаштаг бонус! Хаштаг бонус! Oh yeah! Call me a good boy! Call me a good boy! I'm a good boy! I'm a good boy! Резултати? Не, това е просто симфония. Моля, спомнете ме да почак. Бах якото. Много обичам някой да ми сипва, човече. Преди 7 години някой беше направил дистрак. Ще пусна малко част от него. Оу, знаеш какво се случи днес? Ще писаме ми така. Който прави додуци, в туалетата нещо се случи. Нека би хуя ти смучи. Никога няма да бъдеш Гучи. Що лука не си научи, за двойка ми почва, нито хепа бола, мешаеш да видиш жена гола, неизвестен ти е пола. Так, знам, че искаш да си лапеш сам. Целият ти живот премина през... О, чакай, ти нямаш живот, че да мине през лента. 1000 лева във Fortnite е твоята сметка. Влеза в някаква секта, защото е тъп интелекта. Фот ти на диалекта. Ти си педал, самоспал, кавал, майнал, магал, папагал, чука ти овал, анал. Много обичам някой да ми сипва, честно. Димитре, гледай хората какви ради правят за мен, ти ми правиш някото по видеоманяк, направи ми дистрак. Искам да ми направиш дистрак следващия път. Hoy vengo a hablar de los negros son negros porque son muy negros, si no fueran negros fueran blancos, pero son negros porque son muy negros, ey, negros, muy negros, mueran. Yao, muerte a los negros por ser negros, los negros son muy negros. Negros, muy negros, negros, todos son muy negros, tú negros, él, todos de verdad, negros, son muy negros, todos en serio negros, ustedes son negros, ey, muerte. negros. Мача е тежък. Дай. Никой не мърда. Дай си му. Браво, Люта! Пичага. Не ме е била в канатката. Това ще се смени, ама да не ми щупиш китката само. Няма, аз това ще остане. Дай му! Дай, бите, дай! Да си видя го. Дай често да е. Чай, вземи го това да не го влеят. Давай! Лапката го дигава, не може да дигава. Да, лапката, бе. Искаш ли пак митко? Stalemate.